Здравейте, хора! Аз съм Хрис, днеска искам да ви попитам нещо. Аз дали снимам? Да. Искам да попитам нещо дали да снимам с Camtasia Studio. С Camtasia Studio 8, нали? Да. С Camtasia Studio 8. Защото сякаш се чувам по-добре или не знам. И мисля, че не ми забива, че да видя, да направя някакъв тест, да кажем, да влезем някакъв World. Опит. Да ми забива, не? Тоест, чувам се някакво по-добре, мисля, да, малко, не 30 FPS, но не ми лаги чак толкова, пък и сега съм отворил много работи. Чакайте, че един пишем. Оп, чакайте. Така, да, сега дигнах 20. То се оправи, ама, мисля да снимам с този, ама то, нали, ще ми изтече срока. И... Но аз имам код, имам такива кейове. Не знам дали работят, ще ги пробвам. Съм се интересувал, ако работят, аз имам доста. Ако направя там някъде към 20-30, там някъде първим giveaway на subscribers, аз приближавам 15, но като направя 20-30, мога да направя giveaway за такива кодове към тази студио, нали, ако някой се снима и го мръзнат купуват там такива работи. Те са ми давани. Тоест, нали, то не и сам да снимем, да се обработвам някакви презентации, например, от училище, ако искат и така. Резултатка, даже не се вижда FPS-а, те не ви лъжа. И другия въпрос ми, на какви полиция да снимам, т.е. няма много изключайки да ви кажа. Т.е. имах CSGO, ама то го откраднаха. Значи имам мапа Париладят, който малко тежък, ама имам сам, имам GCAS адрес, на който мога да правя поредица на мисичи. TF2 имам, която защо не играя чак толкова с Майнкрафт. Аз други игри не знам дали да се тегля. Но, да, към Коледа може да си взема. Там някъде. На Коледа имам доста сабскрайбър, мога да направя доста град. Даже и мисля да направя Коледен giveaway, ама то днеска сме след 3 месеца е Коледа. Да. И да, долу-горе това от епизода. Да, 3 минути, то даже не е епизод. И си търся някой интро или банер, ако някой може да прави, ще направя реклама на канала, не съм много известен, ама все някой. И това е от епизода, или от инфото и тъй. Аре, бай-бай!